Здравейте! Аз съм доктор Венцислав Стоев, зъболекар, клиничен психолог и постуролог, и днес ще разгледаме какво се случва в устата ни, а оттам и със стойката ни, когато дори само един зъб липсва. През последните години, когато липсваше зъб, особено в задните сектори, хората не се притесняваха твърде много, мисля, че и все още продължава това разсъждение, за възстановяването му, също и защото костната имплантология, която ви позволява да замените един липсващ зъб, без да докосвате съседните, все още не съществуваше. Тя вече има доста дълга история с много добри успехи. Често човек е бил принуден в миналото да прибягва до мозък, като изпилява предните и задните зъби, които съседни, които може би са напълно здрави. Затова пациентите предпочитаха да останат без зъб, вместо да пожертват зъбите и портфейла си, за да го заменят. Обикновено казват, какво толкова, като няма един зъб, аз ще се храня на другата страна и всичко ще бъде нормално. Ситуацията обаче е различна, ако тези два зъба са били вече развалени или умъртвени, тъй като в този случай тяхното възстановяване с мост дори се препоръчва за удължаване на продължителността на живота и запазване на дъвченето. В днешно време, когато долен молар липсва, долен кътник, загубен поради кариес или травма, можем да извършим допълнителна костна имплантация веднага след изваждането на зъба, като по този начин незабавно се възстановява липсващия зъб. Или се изчаква да се възстанови костта. Днес предпочитаме да заменим зъб с имплант веднага след изваждането му, тъй като по този начин предотвратяваме намаляването на костта, която винаги се получава след изваждането. Така ще имаме повече и с по-добро качество кост на разположение за импланта. А ако не получим зъба веднага след ваденето, какви са последствията? Първо ще имаме бавно и прогресивно движение на предния зъб назад и на задния напред и на горния или долния към празното пространство, за да се затвори пространството, което остава след изваждането на зъба. Не само от това, но това място постепенно става все по-малко и по-трудно може да се възстанови. Често пациентите ме молят да възстановя зъб долната дъга, който липсва от много години. За съжаление, това често вече не е възможно, тъй като пространството след ваденето е значително намалено поради наклона на съседните зъби, а зъбът отгоре е слезнал надолу до